Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за огнищата на кризи на Западните Балкани и перспективите за членство в Европейския съюз. Ще коментира Весела Чернева, която наскоро се завръща от обиколка на региона. Започваме с другите водещи теми, обобщени от Емилия Запартова. Великобритания стана първата страна, която одобри лекарството молнопиравир за лечение на COVID-19. Препаратът е производство на американски компании. Той първоначално е разработен за лечение на грип. Снижава риска от хоспитализация или смърт при COVID почти наполовина. Таблетката ще се дава два пъти на ден на уязвими пациенти, при които има риск за сериозно протичане на заболяването. Лекарството е разрешено за употреба при хора с леко до умерено протичане на COVID и при които има поне един рисков фактор като затлъстяване, напреднала възраст, диабет или сърдечно заболяване. Хапчето атакува ензима, който вирусът използва, за да направи свои копия и въвежда грешки в генетичния му код. Това трябва да предотврати размножаването му, така че да държи ниски нивата на вируса в организма и да намалява тежестта на заболяването. Британският министър на здравеопазването Саджид Джавид обяви, че днес е исторически ден за страната му. В Съединените щати започна вакцинация на деца от 5 до 11 години. На тях се прилага ваксината на Pfizer, но в по-малки дози от тези на възрастните. Имунизацията е след одобрението на Федералната агенция за храните и лекарствата и на центровете за контрол и превенция на заболяванията. Те прецениха, че ползите са по-големи от рисковете. Детска болница в щата Тексас очаква за един ден да бъдат вакцинирани над 1000 деца. Над 40 държави се ангажираха с отказ от въглищата, стана ясно на Международната конференция по климата в Глазго. Зад каузата застават големи потребители на въглища, като Полша, Виетнам и Чили. Подписалите споразумението се ангажират да прекратят всички вътрешни и задгранични инвестиции в енергийни мощности на въглища. Те трябва да бъдат изведени от експлоатация през 30-те години на този век в големите икономики и през 40-те в по-бедните държави. Ангажиментът обаче не е подписан от някои от страните с най-голяма зависимост от въглищата, като Австралия, Индия, Китай и Съединените щати. Организацията на Обединените нации продължи срока на миропазващата си мисия ЮФОР в Босна и Херцеговина. Решението беше взето след дипломатически доклад за сепаратистски настроения от страна на босненските сърби. За днешните предизвикателства на Западните Балкани ще говорим сега с Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика. Здравейте! Както казах, вие наскоро се върнахте от региона, така че имате и съвсем пресни и лични впечатления. Но да започнем с новината, която всъщност излезе с нощи. Решението за оставането на ЮФОР беше взето след дебат за ролята на тази мироопазваща мисия в Босна и Херцеговина, но също и под натиска на този доклад, който ясно индикира за заплаха от лидера на босненските сърби за сепаратистски намерения. Необходимо ли е това присъствие на международната общност наистина? То е много малко. ЮФОР има около 600 души в униформи. Това не е, така да се каже, сдържаща военна сила. Това е по-скоро една мисия, която да показва, че международната общност се интересува и така следи какво се случва в Босна и Херцеговина. Ситуацията наистина е тревожна, защото Милорад Додик, лидера на босненските сърби, който от много години заплашва, че може да се отдели от структурата на Босна и Херцеговина, сега наистина изглежда готов да направи такива стъпки. И най-така важната от тях е отделянето или излизането от структурите на босненската армия. Защото ние, може би някой си спомня, 90-те години всъщност войната между сърби и останалите народи в бивша Югославия, тя започна с разпадането на югославската армия. Така че, ако видим отделяне такова на сръбски, да кажем, части в рамките на Босна, това е много тревожно за всички в самата страна, но и за международната общност. Русия подложи на съмнение доклада, нарече го антисръбски документ и в същото време
Американски експерт по Балканите Януш Бугайски, когато сме интервюирали в нашето предаване, каза само преди два дена, че Косово, Босна и Херцеговина и Черна гора може да са част от предстояща широка офанзива на Белград под патронажа на Русия за експансия на регионалните позиции на Сърбия. Според вас, реална ли е тази картина? За съжаление, да, картината е много тревожна и това, което Януш Бугайски описва, ние до някаква степен видяхме наистина наживо, макар и в рамките на една седмица, пътувайки от Косово през Черна гора и накрая до Сърбия. Ситуацията на Балканите е тревожна, защото във всичките тези страни има проблеми. Тези проблеми са, ако щете, на околната среда, политически, икономически, има демографски проблеми, много хора напускат страните от региона. Но ако има свързващо звено между тези проблеми, това е така политическата роля на провокатор, която политическите представители на сръбските малцинства играят в тези страни. В Косово има така наречената партия Сръбска листа. Сръбска листа е единствената партия, представляваща сърбите в Косово. Тя също, както Додик в Босна, заплашва да се оттегли от структурите, държавните структури на Косово. В Черна гора има една просръбска и проруска партия Демократичен фронт, която би трябвало да е част от управлението. В момента тя бойкотира парламента и на практика заплашва да се оттегли от правителството. И всичко това като че ли води обратно към Белград, където пък президента Вучич обяви, че ще има избори на 3 април, избори за местна власт, парламентарни и президентски. И всъщност това нагнетяване на напрежението безспорно поставя негова в центъра и неговата роля се усилва от като така регионалния едва ли не хегемон на Западните Балкани. Да. Всъщност Бугайски отива още по-далеч и казва, че Балканите може да са изправени пред нова война. Стори ли ви се до там нагнетено напрежението? Не мисля, че можем да говорим за нова война в момента, но ситуацията е толкова несигурна, че една малка искра утре наистина може да доведе до нови сблъсъци. Ние видяхме само преди броени седмици на границата между Сърбия и Косово струпване на танкове, струпване на военни части, струпване на специални части. Един човек беше убит. И то от нещо, което така можеше да бъде предвидено. Става дума за номерата на колите между двете страни и под какъв режим те да пътуват. Има много такива не много дребни, но от гледна точка на голямата картина, не особено важни въпроси, които могат обаче да обърнат така, течението на нещата за много кратко време. И всъщност това е тревожното, че в тази ситуация Европейския съюз изглежда на заден план, защото всички казват, вие поставихте разширяването в килера, в замразено състояние. И за европейска перспектива в момента не може да се говори. Така че тези страни са оставени сами на себе си и на тези регионални динамики. Да, изглежда с цялата политическа ситуация, която е вътре в тези страни, като че ли не успяха да установят един добре функциониращ модел на мултиетнически държави, каквито те са всъщност. Да, те всички са мултиетнически държави, но за съжаление през последните години това, което виждаме, е вътрешно хомогенизиране в рамките на етническите групи. Тоест, ако вземем Босна и Херцеговина, например, бошняците, хърватите и сърбите все повече са се оттеглили в рамките на своите собствени такива административни единици и много по-малка е степента на интеграция, отколкото е била в миналото. В Черна гора разликата между сърби и черногорци всъщност е политическа, тя не е етническа. И въпреки това се направиха опити тази разлика да бъде етнизирана, включително и чрез Сръбската православна църква. В Косово етническите различия винаги са съществували,
Но за разлика от преди, да кажем, 10 години, когато имаше много повече надежда за интеграция между сърби и албанци, в момента сърбите изглежда, че все повече се самоизолират в рамките на Косово. И като че ли всичко това рефлектира и в една политическа нестабилност? Имаме скорошен пример от Северна Македония и оставката на Зоран Заев. Да, така е. Всъщност, ако можем да кажем... ако можем да говорим за стабилност, единственият стабилен лидер на Балканите изглежда в момента Александър Вучич с много голяма степен на одобрение, включително и в самата Сърбия, но и в региона. Той достави ваксини в момент, в който никой не искаше да даде ваксини на Западните Балкани. И във всички така, изследвания на общественото мнение, одобрението за него на Балканите е много високо. Но също политическата нестабилност, за която говорихме, включително и оставката на Зоран Заев, те играят в една по-голяма игра, за която и вие споменахте. Винаги, когато има нестабилност в периферията на Европейския съюз, други сили, включително и Русия, са доволни. Днес в Белград е втория ден от срещата Отворени Балкани. Там са Сърбия, Албания и Северна Македония с намерение за премахване на някои икономически ограничения, граничен контрол до 2023 година. Има дори упреци, че се опитват да си направят свой Европейски съюз в икономическата му част, при положение, че... Нали, перспективата се отдалечава от тях за членство. Това може да има някакъв стабилизиращ фактор? Отворени Балкани е една инициатива, която тръгна наистина от три страни. Албания, Македония и Сърбия. С водеща роля в момента на Сърбия. Няма обаче индикации тя да иска да включи и останалите три страни от Западните Балкани. Всъщност това е основният проблем на тази инициатива. Иначе та, разбира се, тя също като Берлинския процес и като Съвета за регионално сътрудничество се занимава с свободното пътуване, свободното преминаване на стоки, признаването на дипломите, всички от тези неща, които са важни за един общ пазар, те биха били и добре дошли за Европейския съюз с перспектива тези страни да станат членки на Европейския пазар. Но това не може да стане, ако това е инициатива само за три страни. Западните Балкани винаги са функционирали като един общ регион, особено през последните 20 години. Единствения шанс, според мен, за тях те да имат мирно бъдеще заедно, е такива инициативи да обхващат всичките шест страни. Само с едно изречение, ще се рестартират ли отношенията с Европейския съюз? Биха могли, ако в Европейския съюз има воля, ако, разбира се, няма нови вета по отношение на страните от региона, но и ако те направят необходимото и да извърват своя път. Благодаря за вашия коментар. Емоционален момент между германския канцлер Ангела Меркел и френския президент Емануел Макрон. При награждаването и с най-високото отличие на Франция, големия кръст на почетния легион, след формалното ръкостискане, двамата се прегърнаха сърдечно. Според френски медии, Макрон благодарил на Меркел за всичко, на което го е научила и за всичко, което е направила за Европа. След 16 години на власт, Меркел е на път да се оттегли от активната политика. За прощалното и посещение във Франция, Макрон избра не Париж, а столицата на бургундските вина – Бон, департамент Кот-д'Ор.
Новооткрити мемуари на филмовата легенда Пол Нюман ще бъдат публикувани през есента на следващата година. Една от най-големите звезди на 60-те и 70-те години е започнал да пише спомените си през 80-те, като отговор на огромното медийно внимание към него. Той обаче не публикува автобиографията до смъртта си през 2008 година. Ръкописът още няма заглавие и е открит в дома на неговата 91 годишна вдовица Джоан Удвард. Текстът описва 50-годишния им брак, автомобилните състезания, политиката и славата на Пол Нюман, който получава Оскар за филма си «Цветът на парите» от 1986 година и има 9 номинации за престижното отличие. Вече известен и победителят британските литературни награди Букър, това е южноафриканският писател и драматург Дамиан Галгуд с романа «Обещанието». Авторът е за трети път финалист. Награденият роман разказва за Южна Африка от края на апартейда до президентството на Джейкъб Зума и историята на разпада на едно бяло семейство от Претория. С това ви желая приятна вечер. Желая ми победа на Григор Димитров в предстоящия днес матч с Александър Зверев. Утре ще отсъствам от обичайното си място в програмата заради предизборен дебат, но от понеделник светът отново ще е по-близо до вас с водещ Йоанна Левиева-Сойер. Довиждане! Сега останете с България в 60 минути.